Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате панаирен калейдоскоп. В предаването днес ще ви представим някои от иновациите, демонстрирани на щандовете на Printcom 2013. Зелена технология за производство на метални плаки, достъпна, ефективна и работеща на дневна светлина, бе една от световните новости на Printcom 2013. Повече за нея ще научим от Йордан Спасов. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Продуктът, който представяте на Printcom 2013 е изключителна световна иновация. В какво се състои тази уникалност на този продукт? Уникалността на продукта е в това, че по мастилно-струйна технология, която до сега работеше само с честотно модулиран растер, който е фин и дребен, вече има разработка, която позволява да се постигне амплитудно модулиран растер за всички издатели на вестници. Тоест това е завършено решение за производство на плаки за вестникарската индустрия, което по техните разбирания е изключително евтино, но за сметка на това е завършено, гарантирано и ново. Проявиха ли интерес специалистите към тази иновация тук на Printcom? Много е трудно да се пробие желанието на специалистите да бъдат консервативни. До толкова, доколкото спецификата на лазерните CTP-та е такава, че за лазерното изобразяване, поради високата скорост на работа, не е възможно точно и прецизно да се позиционират много малки точки. Стохастичният растер или честотно модулирания растер изисква много точно позициониране на тези точки, което изисква пренастройване на цялата система за правене на плаки, което на практика почти никой не знае какво трябва да направи и абсолютно никой не го е направил. Всички, които са направили такива проби, с много малки изключения, има и такива, които успешно, са постигнали лоши резултати. Поради което в българската печатарска колегия съществува мнението, че този растер е неизползваем за печат. А той е използваем? Истината е, че във варианта, в който се ползва мастилно-струйна технология, постигането на точно позициониране на тези точки е елементарно. Цялата система е много проста, тя е напълно безхимична. Буквално няма къде да бъде развалено качество по цялата верига на нейното производство. Гарантиране от реномирани фирми, европейски, датски, които правят тази система. И фактически работата не изисква нито специално обучен персонал, еднодневно обучение е достатъчно за работа, нито изисква кой знае колко скъпа поддръжка, като абонамент, като електроника или като каквото и да било. Реално, освен че цената на придобиване е ниска, цената за поддържане също е много ниска. Тоталната цена на придобиване на плаките е примамлива. Заслужава си всички, които имат такива неща, да се попитат конкретно за техните възможности, за техните размери. Това е цяла продуктова гама с различни размери, с различни възможности. Но цените са между 19 и 30 хиляди евро на завършена система нова. 30 хиляди евро е метър на метър и горе. Мислите ли, че в ситуация на криза трябва да се инвестира точно в такива иновации, за да се справят? Задължително. Точно в ситуацията на криза трябва да се мисли иновативно и да се взимат решения, които са гарантирани. Защото покупката на употребявано CTP е преди всичко риск. Риск, който ако хората си направят удоволствието да калкулират тоталната цена в малко по-дълъг 6-месечна перспектива или едногодишна перспектива, то желанието им да си купят употребявано CTP ще бъде нулево. Вие за първи път ли участвате в Printcom? Да, за първи път. Каква оценка давате за първото си участие? Бяло е. Истината е, че очаквах 10 пъти повече хора да има тук. От печатарските индустрии. Да. Реално посетители просто няма. Надяваме се следващите дни да е по-посещаем. Това остава. Но сме длъжни да проверим. След като видя, вече няма нужда да ми обясняват. Впечатленията ви иначе от организацията тук в панаирния комплекс? Да, са професионалисти в организиране на изложения. Мисля по повод на организацията, че ако изобщо се говори за подпомагане на конкурентоспособност и други неща, то би било прекрасно нашите велики управници да се сетят, че могат да подпомогнат фирмите по време на тяхното изложение. Защото цените, които са тук, са по силите само на сериозни фирми.
И все пак, ако ние искаме да предложим на едни фирми в момента на криза продукти, ние не можем да товарим цената с огромни такси по изложение. Да, тези цени тук са много по-малки, отколкото в Европа. Така е. Но за нашите стандарти все пак са тежки. Тоест държавата трябва да подпомага участието на фирми на български. Това е абстракция, която не съществува почти, но тези структури от държавата, които се занимават с подпомагане на конкурентоспособност, би трябвало да се ориентират към малките фирми, а не към средните, още по-малко към големите. Конкурентоспособност на предприятие с 5 милиона оборот е безсмислица. А това е, което правихме толкова години. Ако нямате 2 милиона оборот, не може да. Добре, една малка фирма, за нея и 500 хиляди са много нещо. Оборот. Това е много нещо. Това е много работа. А ако тя е технологична фирма и продава софтуер или пък някаква специализирано нещо, за нея и 300 хиляди оборот са сериозен успех. Тези фирми трябваше да оцелеят. Ако от 10 такива фирми получат по 100 хиляди възможност да си възвърнат и по помощ, от тях половината може би ще фалират, но останалите ще продължат да хранят себе си, семействата си и ще създадат нови, а може би 2 от тях ще бъдат наистина успешни. Интерактивен проектор, подходящ за архитектурни бюра и училища, бе сред най-големите атракции на Printcom 2013. Повече за него ще ни разкаже Иван Стайков. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. Много иновации представяте на вашия щанд. Тази година на Printcom кое е акцент? Ами тази година на Printcom повечето изложители са се съсредоточили в широкоформатния печат и в решение за дигитален печат. Просто натам отива света. Такава е тенденцията. Естествено, ние следваме, опитваме се някъде да я водим където можем, макар и че рядко не се получава. Интересното, което е, че в момента фирмите производители се съсредоточават в предоставяне на решения, освен за индустриалните техни клиенти големи, също така и за крайните клиенти, които в крайна сметка също са един немалък пазар. Ние представяме доста интересни технологии, имаме принтери, които могат да предоставят много ниска цена на експлоатация, което за крайния клиент доста дълги години беше голям проблем, че реално подобна технология беше достъпна само за големите производители, а реално едно домакинство, нали, има също собствени нужди и там бюджета също е доста ограничен. И вече започнали сме също така да виждаме внедряване например на 3D технологията за визуализиране в домашни условия. Знаете, започнаха 3D телевизори. Ето тук имаме един 3D проектор, например, който този проектор обръща всяка двоизмерна картина в триизмерна и може, например, да си гледаме футбол, нали, в триизмерно вкъщи, което си е доста интересно. Имаме друг проектор, който е така наречен интерактивен проектор, върху който той е проектиран, но ние върху него можем да пишем, да правим анотации, много удобен за училища, например, където, нали, един учител върху своята презентация може да направи анотация и да помоли някое дете да реши някоя задача без нужда от консумативи, нали, тебешири, фломастери и такива неща. Тоест интерактивните методи вече да станат по-достъпни до учениците. Ами точно така. Ако следим така медиите, също така вървят, нали, иновации в посока интерактивни учебници. Тоест учебници с интерактивно съдържание, с видео, с възможност, например, интерактивно учениците да влезат в една машина, да отворят, да разгледат отвътре, нали, всичко на видео. И съответно техниката трябва да гони, нали, тази иновация, за да може да предостави инструментите, с които това да бъде показано. Проявиха ли интерес посетителите на Printcom 2013 именно към тези иновативни продукти? Ами бих казал, че може би това са продукти, които крайни клиенти най-голям интерес има. Разбира се, имаме си големите индустриални клиенти, които традиционно се съсредоточават в водещите фирми, които показват, нали, индустриална техника, но определено към тези неща има много голям интерес и просто и заради тяхната заради факта, че не са виждани преди, буквално като играчки. Мислите ли, че именно иновациите са начина за справяне с кризата и участието в подобни изложения? Ами определено мисля, че е така.
Самите фирми и производители знаят, че така и инвестират изключително много средства в постигането на тези иновации. Като в момента така за мен тенденцията, основно така, както казах, инвестицията в привеждането на големи индустриални методи и технологии в по-достъпни за крайния потребител и за по-малките фирми. Така че до голяма степен тази граница между големите фирми и вече малките фирми се позатваря, което дава доста голямо предимство на малките фирми, които пък са по-гъвкави, нали, в някои от отношения, към обслужване на клиента и така нататък. Големите фирми си имат други предимства. Можем ли да кажем коя от вашите машини беше най-интересна за посетителите? Да, разбира се. Не, за съжаление, индустриално оборудване няма как да изложим поради обективни причини, но мога да ви покажа тези принтери. Те са иновации от гледна точка на това, че са фабрично с системи за външно пълнене. Какво значи това? Доскоро всички принтери, които купувахме, трябваше да им купуваме консумативи, нали, които идват в едни пластмасови такива, касетки точно така, които нали, струват пари и да се произведат заради самата пластмаса от една гледна точка. От друга страна имаха малък капацитет, т.е. нали, бързо трябваше да се смеят, което за крайните потребители и малки офиси беше доста така неизгодно. Фирмата производител това го е решила в момента, давайки фабрично продавайки фабрично система за външно пълне, т.е. мастилата идват в бутилчици, течни, ние си ги наливаме сами и, например, по този начин можем да постигнем цветен печат с цена от близо 2 стотинки, което е много малко. На страничка, да, А4, което е страхотно, наистина, и вече всеки офис може, нали, да си печата документите. Абсолютно, принтерите са на съвсем достъпна цена, така че общо взето натам върви пазар. Оценката ви за тази годишното участие на PrintCom? Сравнително малко изложители сме, но пък изложителите, които са тук, показват наистина интересни неща, което естествено обнадеждаващо от гледна точка на това, че има хора, които се занимават, има хора, които следят тенденциите в пазара, има хора, които предлагат тези тенденции на българския пазар. Така че от тази гледна точка смятам, че смисъл е добро изложението. Разбира се, има още какво да се желая, но смятам, че с общо усилие ще успеем да подобрим нещата в бъдеще. А иначе впечатленията ви от организацията тук в Панаирния комплекс? Организацията в Панаира ние от много години идваме тук. Мисля, че 12 години вече го има това изложение, или 11, не съм сигурен. Ние сме били изложители на всички тях. Така че имаме добри отношения с организаторите, имаме добра практика вече, така че нямаме никакви проблеми. Международен панаир Пловдив. Създаваме нови възможности. В следващото предаване очаквайте информация за предстоящото 4-то издание на Fair Moto Show, което ще се проведе от 31 май до 4 юни в Международен панаир Пловдив. Благодаря ви, че избрахте Панаирен калейдоскоп и Нова българска телевизия.